Иване, по-тук не видите, да почне да кълта водата. Да се оставземе. Чекай, ще нищо не прави в момента. Ники, Дубо, свати ти. снимай се, сам го държи. Сам го държи, то на видео вътре. Отпре, бе. Чекайте, едни до други, да ги снимаме. Двата. Така. Не, поискарвай. Да, спре. Дуб се спре. Спре, аз си ги прихвърля. Мокрай това, бе. На дуб се. Там ще стигнем дълбоко, бе. Дълбоко. Да видим го това нататък. Иване, обърни го малко с устата. Имай камера, виж, да го снимат камера. Къде има камера? Иване, обърни му устата, Иване. Аре, път да снима отгоре, бе. Гръб се малко настрем да снима. Браво. Няма, брат. Лек петли да май. Иване, обърни малко с устата, Иване. Иване, точно, тръгва. Чакай. Ти не можеш ли под последно? Аре, бат си го. Чакай. Ей, Ванчо, напрека. Снимайте. Аре. Стривай. Пускай го да Четкай и къпай. Обърни го, брат. Защо ги не пуснахте и трите едновременно? Даже и трябваше. Да, и трите се снимат, Иване. Може го пуска още? Иване? Вземи ти и другия. И трите. Аре, дай да пуска. Дай, че вече. Държи се. Дай на Колю. Държи, аз ще фаче ту, Детко, държи, чекай малко само. Добре, държи ще. Дай ми го ти третия, Коле. Че, тук, му че ги пускай. Иване, кажи нещо. Не мога да... Ей, Иване, стигна летвата, край. Всеки му така, тук, бате. Ало. Чекай се малко. Вие се едни до други. Ял по време, едни до други. Чекай спокойно. Нема, чекай само малко да... Че знаеш ли от такава ли има? Ваце, внимавай. Аре, давай, чомчета, снимайте. Дай да ги стигнем, ей. Значи един по-назад да мога ги фаним и трите. Ай, давайте по-назаре малко, давайте, че става много дълбоко. Маминка? Не, маминка. Аре, бате. Обаче на Колю ще изчепка, на Коля най-стърно. Я го държа точно на перка се удари. Как е? Супер. Изкарайте ги малко. Давайте, ама нека не мога да се види колко. Давайте. Добре. Ето ли да ги? Аре да ги обърнем, ей. Аре. Я напред. Няма вече, аз предържам. Пускам! Там трябва да... Я вътре, Там ще търна сам. Тръгвай, Иване. Трябва да избяга. То женския... Дофи, цункай го. Ники, дай напред назаде, Ники. Напред назаде. Кръгнали? Айде, Марко, айде. Трябва да... Въздух да... Айде да почне. 26, 28. Да, една ще тръгне по среда на жал. Последно само. Колко пъти го изкараха и пуснаха? Бака, това свършва, брат. Пише камерата. Айде му се не готов. Моя... Мой коя? Айде му съм, айде. Какво знаеш, като... Че го къпа, Коля, го къпи, бе. Айде, единия тръгва вече. Айде. Асурия. Чао, бабо. Чао, бабке. Чежо. Ако видиш жената, ще премажа. Как го цункаш? Деси тезори, да ми има камера. Виж къде. Къде отиде? А го видя? Айде му съм, Айде. Обаче не казват на какво фърши. Айде, 26, 28 програма. Айде, давай. Щом ги пуска, да? Не, да порасне, не са голям. Айде,
Здрасте ги спокойно само. Ja Da, dajte mi материали. А, то няма да Повече една пък три. А къде от тук ли? Вчера да ги докарам. Вака, Басил, вака. Вака, зърне. Пусти го да им, какво ще прави? Ще потане. Не, не е още, не. Единия тръгна, Още не е готов да плува. Продължавате ли да снимате? Това ли нас вода прака тук? Много лесно. Еба, гледай се ти, еба. Хваните тъсми. Най-големият ти. То ми скара бълбучка, готов е във. А това Ники? Ще да търна още хубаво, тъй като се да му опорка. Това стана хубаво, веко цункате, горите. Може да, за това и не ще да бъде. Не изкарвам да чук. По-добре да седи ванка, виж как се мърда. Ще ма дедо, правите цунки. Сама да седи да ще. Това е сино справа. Виж как се мърда паща, Заре. Пускай, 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 пускай. Пускай. Още не е готова риба, брат, а не дете, не трябва да изплясне да бъде. Ма то много абсурдна ме. Там е там. Седили вътре. Вече го имаш и това. Мърда се пашка, няма проблем. Като се застане сама права, Оле, скъри твоя. Димки ли искаш още? Айде, чао! Пускай го и нега. Айде, още не е готов е това. Пускай го, то ще тръгне. падне пак като нова вечер. Не, трябва хубаво да преда. Кой го държи тестостерона? Това нещо не ще да влиза повече в вода. Дайте го. Колко води? Нема страх. Кой ма? Какви бяха такъвите? Това влиза. Ще пресървам да гера. Нищо! Нищо! Викам, ай на бачата. Нещо за такъвите кажете. Ще ми фигурката. Да, към акад. Само един е бил съм.